за Видин, за Видинска община и за Видинска област. Показахме, че може да направим моста. Показахме, че може да направим Панония. Да правихме кръстатата казарма. Обновихме болницата. Но имам още много да правим. Знаем, че можем, но можем само с вас. ГЕРБ е силен, защото зад него стоите вие. Защото вие сте с нас, защото вие ни помагате. За тези три години и половина ние усвоихме тук във Видин и построихме обекти за над 600 милиона лева. Осигурихме работа за повече от 4200 човека. Достойна работа за достоен труд. Продължаваме заедно, защото в момента се строи депото за твърди битови отпадъци. Започва строежа на водния цикъл на Видин. Започват строежите на пътищата, които ще ни изведат до София, за да може моста да се свърже с 4-лентово скоростно шосе, което да ни даде възможност да реализираме потенциала на нашия край. Защото ние сме силни, защото ние сме можещи, защото ние доказахме на Европа и на света, че българите, че видинчани могат да работят тогава, когато им се даде възможност. А тази възможност за първи път от повече от 25 години се дава от правителството на Република България. Това правителство, което заедно с вас ние избрахме преди 3 години и половина и което се обърна с лице и с сърце към Видин, което ни даде възможност да покажем, че Видин е достойно място, най-близкото до Европа, но с много красоти, с много възможности, с умни, с работещи хора, които желаят да вземат своето почтено, своето заработено, своето доказано място там, където ние трябва да бъдем. Ние това ще го направим заедно с вас. Разчитам на вашата подкрепа на 12 май с номер 15 в бюлетината, която трябва да ни даде отново възможност да продължим да работим за Видин. Защото само това ни е шанса, за да можем да завършим най-после проектите, които сме започнали и да дадем възможност на тези млади хора, които са сега тук сред нас, да останат в нашия край. А това е висшето учебно заведение, което ние сме стартирали и се надявам още тази есен да приемем първите редовни студенти във Видин. Благодаря ви, приятели, и ви приканвам на 12 май с номер 15 в бюлетината. Благодаря ви още веднъж, бъдете живи и здрави! Съоръжението Дунав мост при град Видин Калафат беше с прекъсната програма. Тоест той никога нямаше да стане, ако не беше един единствен човек, господин Бойко Борисов. Лично той успя да убеди Брюксел и по-специално господин Барозо и комисаря Хан да удължат срока с 2 години за този мост.
Благодарение на всички усилия на правителството на господин Борисов, сега той е факт. Броени дни и ще бъде готов. Множество проекти са стартирани. Пътят Видин Монтана, 187 милиона е пред окончателно проектиране. ЖП линията Видин София, участъка, който касае град Видин, е пред окончателно проектиране. Пристанище Видин, гарантирани 50 милиона инвестиции след концесиите. Всичко това вече е започнато. И ние не ви говорим за светло бъдеще и за чудеса. Говорим ви за резултати, които ще видите още след 1-2 години. А мостът, след един месец след като започне да работи, повярвайте ми, този град ще претърпи коренно различен образ. Още веднъж, нека на 12 май мъдростта във вас да наделее. Гласувайте с бюлетина номер 15 и повярвайте в тези, които не обещават чудеса, а доказват, че каквото са захванали, са го направили. Може би сега е момента да обявя и най-важният гост тук, а именно господин Бойко Борисов. Се отстрани с магическа пръчка.
Имайте предвид, че връзването на Дунав мост 2 с цялата му ЖП и магистрална инфраструктура, която я виждате, направили си 4-лентовия път Мездра Ботевград, това е едната отсечка, и другата е Монтана Ви. В момента правим обходите на Враца и на Монтана. Ако е живот и здраве, да имаме още 4 години. След 4 години, като дойдеме тук, ще имаме вече цялата линия от магистрала Хемус през Дунав мост 2. И тогава, както сега за 2 милиона евро правим индустриална зона за 1200 работни места, вярвайте ми, ще има и завод за автомобили на германски голям производител във Видин. Това е, за да дойдат хората да инвестират, трябва да има мост, трябва да има пътища, за да стигнат до тук. Знам и правиме всичко възможно и за пенсионерите, и за социално слабите. Толкова детски градини сме направили, колкото 20 години не са направени в България. Но едновременно правиме, заварихме магистрала Люлин, провален проект направихме. Заварихме Дунав мост, две провален проект. Но всичко това са пари, които всички вие сте дали, за да станат. Строиме Тракия, строиме Хемус, строиме Марица, строиме Струма. Струма трябваше да стане готова за Олимпиадата в Гърция. Сега я правим. Всичко това, метрото в София, Южната дъга, Меден родник Бургас, мога да изброявам проекти и всичките, които са за стотици милиони. Ако всяко едно правителство е правило по една магистрала, по една ЖП линия, а другата провалена беше ЖП линията Пловдив-Свиленград. Три провалени проекта имаше, които възстановихме и които виждате, вече Дунав мост 2 е на асфалт. След 20 дена ще работи. Всичко това изисква финансиране. И българите за 3,5-4 години стегнахме колана, но успяхме да построим много. И трябва да го довършим. Всеки, който ви обещава, че ще дига пенсии за плата, финансовото състояние на държавата е такова, че може това да се случи едва когато бъде готова инфраструктурата. Иначе, вие сте свидетели. 22 години ви лъжат, кой инвеститор дойде във Видин? Няма ли пътища, няма ли мостове? Няма да дойдат. А сега аз ви гарантирам, че ще дойдат. Защото хората виждат, че ние строиме. Това е пътя. Да, по-възрастните хора, нашето поколение може да изстрада още малко. Но всичките тези деца, които го виждате на първия ред, които са ни бъдещето, няма да си спомнят, че в България на река Дунава имало само един мост. Защото ще има 4. И Видин вече е следващи. Който е факт. Виждате го. И той е такъв, че по телевизия Discovery го обявиха за един от най-красивите мостове в света. А президента Барозо, да е жив и здрав, че ни помага толкова, каза, че това е най-хубавия мост на река Дунава в Европа. И той ще дойде да го открие. Защото от 90-та година до сега тук не са идвали нито еврокомисари, нито председатели на Европейски комисии, сега са тук. Благодарение на това, и това е съществена разлика между БСП и ГЕРБ. Видяхте с кредитите, милионери ги обявиха, милиарди са откраднати. Когато дойдохме на власт, бяха спрени абсолютно всички фондове на Европейския съюз. Всички, до един. Сега всички до един работят. Благодарение на ГЕРБ са дошли 10 милиарда от Европейската солидарност и сме се договорили за още 25 милиарда лева да влезат в България в следващите 4 години. И само 20% ние трябва да дадем като българи. Другите 80 ги дават европейците, а всичко, което правиме, си остава за България. Съжалявам, че толкова години е пропиляла държавата, защото, повтарям, ако бяха направили Тракия, ние нямаше да правим Тракия сега. С тези пари щяхме да дигаме пенсии. Ако беше готова Струма, нямаше да правим магистралата. Тако финансираме с тези 20%, щяхме да дигаме пенсии. Ако беше готов преди 6 години,
Дунав мост 2. Нямаше сега да се изръстваме с десетки и стотици милиони да го довършим. Щяхме да дигаме пенсии. Но искам заради статистиката още веднъж да кажа. За тези 4 години ние сме изплатили с 9 милиарда лева повече за българските пенсионери от предишното правителство. И това е доказано, видно по всички сметки, да са ни живи и здрави, и с 4 милиарда лева повече за социално слабите сме дали. Това е, което сме могли да направим като правителство. Сигурно още много неща има, които да ви кажа, но виждате, че тази година само съм идвал предишната, по-точно 4 пъти във Видин. И аз се надявам, че ще продължа да идвам и все повече неща, както болницата, както булевардите, както музеите, както училищата, ще стават факт и особено в енергийната ефективност. Това е нещо, което задължително трябва да се направи. Дунавската стратегия е огромен шанс за Видин. Огромен шанс. И аз съм убеден, че с построяването на пътя от София до Видин, с този мост и с река Дунав, в следващите 4-5 години Видин ще бъде едно много привлекателно място да живеем. Просто има една поговорка за българина, където ял първо една торба сол. Ял, останало му малко, казал, неща, дай тояги. Изял 90 тояги, останало ли му още малко, казал, неща, дай другото. Така и така народа сме си го изстрадали това, да усвоят българите тези пари от Брюксел с това, което държавата и общините кофинансират, резултата ще е на лице. И повтарям, тези деца ще живеят в една съвсем различна България. В София вече хората го приеха все едно, винаги са имали метро. Ама преди една година нямаха. Бяха задръстване, бяха чудеса. Сега имат подземни паркинги, имат метра, имат естакади, имат съвсем различен град. И това ще се получи и в другите градове. И то е след 7 управленски години на София от ГЕРБ. Милиарди са влезли в тази столица. И сега е ред и на другите градове. Със сигурност безработицата е най-голяма госпожа, но тя не се решава с магическа пръчка. За да сега, когато почнат да ви строят заради моста заводите, се реши въпрос с безработицата. Как ще ви ги направят? Как ще направят иначе работни места? Как? Днеска ще разпоредиме да има 10 000 работни места в Видин. Как ще стане? Видахим. Кво стана с Видахим? Кога го разрушиха, госпожа? Кога фалира Видахим? А? Коя година? 98. Понеже питате, кога фалира Видахим? 98. Фалира при... Е там, където има надписа на тези. ПСП. Да. Не е сега. Ако работеше Видахим, 5000 души работеха там. Да. Вчера бях във Враца, фалирал Химко. Кой го фалира? Герпи. Вижте, знам, че всеки аз искам. Защо си мислите, че ние не искаме от днеска да има и работни места, и пенсии, и всичко да е добре? Всеки го иска. Но живееме в най-голямата криза в света. Виждате, Италия за четвърти път не може да си направи правителство. Кипър я буквално заличиха като държава от картата. Гърция, виждате какво става с заплати и пенсии там и какви са дълговете. Всичко това е факт. Ние запазихме финансова стабилност и ако си обичаме децата, трябва да продължим още няколко години и да бъдем такива. Демокрацията, а аз съм голям демократ и видяхте как върнах оставката, за няма капчица кръв по улицата, ако някой може да убеди, ако вие повярвате на някой, че ще направи всичко това, което аз ви казвам и което ви го показвам по-точно, гласувайте за него. Искам да кажа и да ви предупреда, ако гласувате за тези отсреща БСП, след година и половина кризата ще е такава и тогава пак ще дойда. И ще ви кажа, господа, сега не 2-3 години, 15 поне години ще чакате. Затова и нека влагаме разум, а всеки демокрацията позволява да си пусне гласа, госпожо, на който иска. Аз се радвам на децата, че като до сега за десетина дена съм дал над 50 000 картички с автограф. Над 50 000.
на вас ще ви дам. И докато ни се радват тези деца, аз обещавам, че дълнощно ще работим за тях. БСП да си пускат флашки, да си пускат компромати, да си говорят каквото искат. Ние сме се нагледали и наслушали на техните 22 години неща. Желая ви да сте живи и здрави. Много успехи. И понеже вие ще бъдете малките дълго време живи, запомнете ми вие думата. Направиме ли 4-лентовия път до Видин, това ще стане един от най-привлекателните райони с тази природа и с тази река за живеем. Запомнете ми я думата. Няма ли път, като тая леличка, ще питате, ама няма ли да даде някой пенсии или заплати по-висок? Няма да има кой да ги даде, защото 2 милиона работиме в България. 2 милиона. Да сте живи и здрави. Благодарим на господин Борисов, господин Тошев и силните фигури във видинската листа на ГЕРБ.